Така, здравейте хора, днес ще играем Happy Wheels. Като за първо видео реших това да е играта, която ще запиша първо. Започвам да правя клипове, предупреждавам. То не предупреждавам, да си казвам, че съм нов. В смисъл, не съм правил клипове до сега, нямам си идея как се прави. Едва ли ще събера 3-4 гледания, но пак би трябвало все нещо да събера. Нямам си идея дали ще се гледа изобщо. Малко ми лаги, но това е сигурно, защото съм направил... защото сигурно не е добре. Пак. Видео. Защото качеството е на 50 и заради това не излиза така. Но пак си ми лаги. Готово. Работа оценка в дом. Видим кое е това. Оп! Хвана го! Yes! Fuck you! Не! Не, защо стана така? Добре, това не трябваше да става. Аре, дай! Fuck you! Панх, панх. Шит! Музиката, която чувате, между другото е от Savant. Песента, която чувате в момента е ISM, как му свика се няма идея. Secret City. Добре. Don't stop. I can't stop. The music. Да, стоп. Добре. Fuck you! Бум! Майната ти. Все още съм жив, това е добре. Не! Ще стане така. Добре, стоп. Can I do this? I do this? I do this? Fuck you! Звак си удар главата, не! Няма. Имам стрела в окото. Защо имам стрела в окото? Добре, what the fuck? Дай! Yes. I get it. Oh, yes! Успях! Yes, успях. Да видим нещо друго. Slot throw. Ще дам се след едната, защото се видим. Добре, what the fuck? Fuck it. Well, okay. I can do this! Сърцето ми! Вау! Това ми харесва! I like it! Харесва ми това много! Това ми харесва. Сигурно, като гледате това видео, ще се чува едно пръщение, това е от говорителя ми. Тоест не от говорителя, а от микрофона ми. Yes, I do this! Може по-късно да заснема клип на Minecraft или на някоя друга игра,
Но със сигурност няма да е на Happy Wheels, защото само Happy Wheels нещо не ми се връзва на мен, честно казвам. Само ще паузирам да сменя клипа и се връщам. И да, ето ме, смених си музиката. Песента си казва Saron No Shit. Сега ще ви кажа. Ето, така се казва. Добре, както е. Продължаваме да играем на Minecraft. Just for fun. Wow, what the fuck? Whoa, what the fuck is that shit? Борис, браво. No, what? Трябва да правим сега. Добре, не разбирам този лев. Така. Добре. Ще направим и това клипче и ще ви оставим. Fuck you! I'm still moving! I'm still moving! Oh yes! I made it! Yeah! Направи го. Защото е лесно за това. Добре, трябва да правя тук. Трябва да обърна масата. Трябва да правя тук. Мисля, че трябва да се. Oh shit! No shit! Oh fuck it! That's the level, right? No shit! Oh fucking shit! Restart level. Добре, обърни вас, ще обърнеш вас. Ще има там наса! Не! Няма да играя. City Lab the car. Какво ли е това? Окей. Окей. Карам напред на гума. Yeah. I like it! Yes! I get it! Front flip! Front flip! And I die. I die. Умря. Така е. Умря. Успях да умра. Умря. Мога да не умря. Да, oh yeah, I like it. I like it. This is so fucking amazing. Die. You get it. I made it. Пак още се движим. Не се движим. Както и да е. Сипаме. Epic Dance.